Всяка инвестиция, независимо от мащаба си, е проекция на бъдещи очаквания. Тя е акт на доверие към стабилността на средата, в която капиталът ще работи. Политическият риск възниква именно в тази точка, в разрива между предвидимото и възможното. За разлика от пазарния риск, който се поддава на количествено моделиране, политическият риск има структура на несигурност, а не на вероятност. Той обхваща събития, решения и процеси, които не могат да бъдат редуцирани до статистическа зависимост, защото проистичат от човешкото поведение, властта и непредсказуемите социални промени. Робърт Маккелър определя политическия риск като възможността външни фактори от държавно, обществено или институционално естество да променят очакваната възвръщаемост на инвестицията. Това определение е минималистично, но прецизно. То включва и риска от пряка държавна намеса, и риска от обществен натиск, и онези структурни напрежения, които правят средата непредсказуема. Политическият риск е непряк продукт на властта, дори когато тя действа законно. В инвестиционния цикъл този риск се проявява във всяка фаза. В етапа на предварителна оценка той се изразява в достоверността на данните, върху които се базира анализът на средата. В фазата на договаряне, в устойчивостта на регулаторните режими и изпълнението на договорите, в фазата на реализация, в социалната приемливост и сигурността на операциите, а в фазата на експлоатация, в продължителността на политическия консенсус, който прави проекта възможен. Така политическия риск не е моментен фактор, а дифузен фон, в който инвестицията трябва да оцелява. Традиционно компаниите се опитват да го локализират, да го сведат до конкретен регулаторен или странов риск. Маккелър обаче подчертава, че политическата несигурност има много измерен характер, който изисква контекстуална аналитика. Маккелър, 2010 година, страница 24 до 33. Това означава, че оценката трябва да включва не само институционалната рамка, но и социалната динамика, медиите, културните очаквания, гражданското общество и геополитическите зависимости. Един проект може да бъде юридически защитен, но социално уязвим. Финансово обоснован, но политически токсичен. Инвестиционната експозиция към политически риск може да бъде изразена формално като функция на политическата експозиция, капиталовата интензивност на проекта, регулаторната стабилност, социалното напрежение и геополитическата релевантност. Всеки параметър се променя динамично. Повишаването на капиталовата интензивност увеличава уязвимостта, защото засилва зависимостта от институционална защита. Същевременно високата геополитическа релевантност може да превърне проекта в инструмент на външна политика, а не просто в икономическо начинание. Една от ключовите грешки, които компаниите допускат, е смесването на риск и волатилност. Пазарът може да бъде нестабилен, без да е политически рисков, и обратно, стабилните макроикономически показатели могат да съществуват паралелно с институционален произвол. Политическият риск не се измерва чрез колебания на валутата или инфлацията, а чрез промяна в правилата на играта. Той настъпва, когато договорът между инвеститора и държава се пренаписва едностранно, било чрез закон, било чрез административна практика. От тук следва, че управлението на този риск не може да бъде сведено до застрахователни схеми. Той изисква постоянна политическа грамотност, разбиране на процесите на властта, разчитане на ранните сигнали за промяна, изграждане на устойчиви отношения с институциите и обществото. Политическият риск може да бъде класифициран по три равнища – стратегическо, операционно и инцидентно. Стратегическото равнище включва промени в режима, идеологическа трансформация и международни санкции. Операционното – регулаторни промени, лицензи, тарифи, данъчна политика, инцидентното и протести, стачки, атаки, репутационни кризи. За инвеститора тази типология означава, че рисковете се подреждат не според вероятността, а според дълбочината на въздействие върху жизнения цикъл на проекта. В началото на всеки инвестиционен анализ трябва да се създаде риск мапинг матрикс, която описва не само факторите, но и взаимовръзките между тях. Защото в политическата среда причинността е нелинейна, малък социален конфликт може да прерасне в законодателна промяна, а тя в икономическа загуба. Целта на този първи етап не е елиминиране на риска, а превръщането му в познат терен. Познаването не е защита, но е условие за стратегическо движение. Политическият риск е в крайна сметка цената на достъпа до чужд суверенитет. Когато инвеститорът влезе в дадена страна, той на практика купува право да участва в властовото поле на друг.
Тази цена не се плаща еднократно, а всеки ден под формата на съобразяване, адаптация и институционално търпение. Управлението й изисква не само икономическа експертиза, а културна чувствителност и дипломатическа интуиция. Качества, които превръщат анализа на политическия риск в най-човешката част от инвестиционната наука. Политическата експозиция на инвестиционен проект не е еднородна. Тя се разслоява в няколко равнища, които Маккелър описва като взаимно преплетени сфери. Глобална, национална и проектно-локална. Те образуват система, в която всяко ниво може да компенсира или усилва другите. Затова ефективният анализ на риска не търси основния фактор, а топологията на взаимодействието между тях. Глобалното ниво на експозиция се определя от геополитическата среда. Инвеститорът не влиза в отделна държава, а в мрежа от властови баланси. Решенията на международни организации, регионални конфликти, енергийна зависимост и външно-търговски споразумения променят инвестиционните параметри, без местното правителство дори да е предприело действие. Един пример е ефектът на санкционните режими. Формално те са насочени срещу конкретни държави, но реално преструктурират веригите на доставки и достъпа до капитал в глобален мащаб. Националното ниво е класическата зона на политическия риск. Тук доминират факторите на вътрешното управление. Стабилност на институциите, предсказуемост на правната система, прозрачност на администрацията и степен на корупционен натиск. Маккелър предлага разглеждането на тези параметри като драйвери на инвестиционното доверие. С други думи, държавата не се оценява според политическата си форма, а според качеството на нейната управляемост. Авторитарен режим с ясни правила може да се окаже по-ниско рисков от формално-демократична система, в която институциите не прилагат собствените си закони. Локалното ниво е територията на операционния риск. То включва отношенията с местните власти, общности и инфраструктурни условия. Тук действат софт вариабли – доверие, социална легитимност и културна чувствителност. Един проект може да бъде перфектно защитен от закона, но да се провали заради липса на обществено одобрение. Протестите, стачките, локалните конфликти често са сигнал, че политическата експозиция не е разпозната на време. Затова ефективният анализ трябва да включва и социална картография на интересите – кой губи, кой печели, кой мълчи. Тези три равнища могат да бъдат представени като иерархична система, в чиято основа стои понятието дълбочина на експозицията. Колкото по-дълго е времето на капиталовото обвързване, толкова по-висока е зависимостта от политическата стабилност. Краткосрочните спекулативни операции са повлияни основно от регулаторната рамка, докато дългосрочните инфраструктурни проекти зависят от устойчивостта на политическия консенсус. Тук рискът се измерва не в проценти, а в времеви хоризонти. Всяка година напред увеличава вероятността от промяна в правилата. Друг ключов елемент е плътността на политическата намеса. Някои сектори, като енергетика, добивна промишленост и телекомуникации, са високоплътни. Държавата присъства постоянно чрез лицензи, тарифи, стратегически интерес. Други, като леката индустрия или услугите, са нископлътни, но чувствителни към обществена мобилизация и регулаторна среда. За инвеститора това означава, че управлението на риска трябва да бъде пропорционално на степента на политическа проникнатост в сектора, а не универсално. Политическата несигурност има и хоризонтално измерение. Тя се предава между секторите чрез общи фактори като валутна политика, съдебна система и международни ангажименти. Така възниква системна политическа волатилност, която не може да се изолира чрез диверсификация в рамките на една държава. Това е причината Маккелър да настоява за портфейлно мислене, при което проектът се разглежда като част от глобална мрежа от експозиции, а не като самостоятелна единица. В заключение, управлението на политическата несигурност изисква не само идентифициране на рисковете, но и разбиране на техните равнища и взаимни усилвания. Един инвестиционен проект не се проваля от един голям риск, а от съвпадение на малки уязвимости в различни слоеве на системата. Ефективният анализ разчита тези пресечни точки, измерва делта взаимодействието между глобалното, националното и локалното и насочва управлението именно там, където несигурността се превръща в зависимост. В инвестиционния процес измерването на политическия риск има двойна цел – превръщане на неопределеността в управляемо знание и превеждане на политическите фактори на езика на икономическите решения. Маккелър подчертава, че не съществува универсален инструмент, който да обхване пълноценно политическата несигурност.
Затова той предлага комбиниран подход, основан на квантитативен скоринг, експертно мнение и сценарий анализ. Тези три нива формират аналитична пирамида, в която количествените оценки осигуряват съпоставимост, експертните – контекст, а сценарийните – дълбочина на интерпретация. Количествените методи започват с конструирането на индекси на страновия риск. Те обикновено комбинират показатели като стабилност на режима, корупционен контрол, правна предсказуемост, социално напрежение и външни конфликти. Всеки индикатор се оценява по скала от ниска до висока експозиция и се агрегира в общ индекс. Количествените индекси са полезни за сравнителен анализ, но не разкриват причинно-следствената структура на риска. Затова следва второто равнище – експертните методи, включително Delphi Panels, интервюта с ключови стейкхолдъри, съдържателен анализ на политически речи и медийни дискурси. Тук аналитикът не измерва, а тълкува вероятности. Целта не е да се прогнозира едно събитие, а да се оцени посоката на политическата динамика, дали тя води към централизация, фрагментация или радикализация. В тези модели субективността не е дефект, а необходимост, защото политическите процеси са резултат от интерпретации, а не от физически закони. Един от инструментите, които Макелър предлага, е риск система мапинг, визуално моделиране на взаимовръзките между политическите променливи. Чрез този подход се изгражда каузална мрежа, в която възлите представляват фактори, например, промяна на правителство, социално недоволство, натиск от международни организации, а връзките между тях – вероятностни зависимости. Всяка връзка показва дали влиянието усилва или намалява риска. Тази карта не дава прогноза, но създава инструмент за стратегическо наблюдение. Тя показва къде може да започне веригата на непредвидимост. Най-високото равнище на анализа е сценарийното моделиране, при което политическата динамика се изразява в няколко алтернативни бъдещи състояния на средата. Макелър предлага използването на три сценария – оптимистичен, реалистичен и кризисен, като всеки от тях включва оценка на вероятността, очакваните промени в регулаторната среда и въздействието върху паричните потоци. Изчислението може да бъде формализирано чрез очакваната стойност на риска. Ключов момент в сценарийния анализ е разпознаването на количествени и качествени сигнали, които предшестват политическите сътресения. Сред тях са резки промени в медийния дискурс, необичайни кадрови ротации във властта, активизация на граждански организации, внезапни колебания в държавните разходи. Изграждането на система за мониторинг на тези сигнали превръща анализа в динамичен процес, който се актуализира постоянно, а не само при криза. Важна част от измерването е и оценката на толерантността към риск. Различните инвеститори имат различна способност да поемат политическа несигурност. Макелър предлага въвеждането на понятието политически риск премия, добавка към изискваната възвръщаемост, която компенсира експозицията. Ако за проект в стабилна държава очакваната норма на възвръщаемост е 10%, то в рискова среда тя може да бъде повишена до 15 или 20%, за да оправдае несигурността. Но тази премия има граница. След определен момент растежът на риска не се компенсира от печалба, а оттласква капитала. Методологично предизвикателство представлява интеграцията на политическите променливи в финансовите модели. В класическите инвестиционни оценки политическият риск се представя чрез дисконтен фактор, но това е грубо приближение, защото политическите шокове действат не върху приходите, а върху самото съществуване на проекта. По-точен подход е включването на опции за изход и замразяване, модели, които позволяват преоценка или временно спиране на инвестицията при определени политически условия. Това е същността на Real Options анализ в контекста на политическия риск. В крайна сметка, аналитичните инструменти не целят елиминиране на политическата несигурност, а нейното превръщане в параметър на управлението. Най-ценният резултат от този процес не е числовата оценка, а изграждането на когнитивна карта на средата, разбиране на това, кои сили движат политическите промени, как се предават ефектите между секторите и къде е точката отвъд, която рискът престава да бъде управляем. Политическият риск престава да бъде външен фактор, когато се включи в стратегическата архитектоника на инвестиционния проект. Макелър настоява, че анализът на риска трябва да бъде не последна, а първа стъпка в планирането. Ако класическото корпоративно мислене поставя политическата среда в края на due diligence процедурата, стратегическият подход я интегрира в самото дефиниране на проекта. Това означава, че политическата динамика не се отчита, а формира параметрите на инвестиционната стратегия. На първо място стои изборът на географска експозиция. В традиционния модел
Местоположението се определя от пазарен потенциал и производствени разходи. В контекста на политическия риск обаче се въвежда трето измерение – институционална надежност. Държавата се разглежда като партньор, а не като територия. Тя предоставя институционална инфраструктура – законност, регулаторна прозрачност, защита на собствеността. Ако тази инфраструктура е крехка, то дори високата печалба не компенсира вероятността от произвол. В този смисъл политическата стабилност се превръща в невидим актив, който трябва да бъде устойностен. Следващата стъпка е изграждането на инвестиционна концепция, устойчива на промяна в политическите параметри. Това се постига чрез конструиране на проект, способен да функционира при различни варианти на политическа среда. Например, при възможност за внезапна промяна в митническата политика, проектът може да включва алтернативни канали за снабдяване и производство. Така политическата променливост се превръща в инженерно ограничение, с което се работи конструктивно, а не в изненада. Трети принцип е институционалното вграждане на проекта. Маккелър определя това като процес на изграждане на дългосрочни отношения с местни институции, общности и регулатори. Целта е проектът да стане част от публичната структура, а не изолирано чуждо тяло. Институционалното вграждане създава буфер срещу политически сътресения, защото проектът вече има социална легитимност и административни защитници. Тази логика е в основата на съзнателното изграждане на мрежа от интереси, които свързват успеха на проекта с стабилността на институционалната среда. Интеграцията на анализа в стратегическото планиране включва и динамична адаптация на корпоративната структура. В нестабилни юрисдикции компаниите често използват рингфесинг – създаване на отделни юридически лица за различни етапи или компоненти на проекта, за да се ограничи експозицията. Друга техника е joint venture дипломация – включване на местни партньори с институционално влияние, които поемат част от политическата тежест. Така се създава хибриден механизъм на защита, при който рискът се разпределя не само финансово, но и политически. Четвърти елемент на стратегическата интеграция е управлението на времето. Политическата среда не е статична, а колеблива. Затова проектното планиране трябва да включва temporal flexibility, възможност за отлагане, ускоряване или замразяване на отделни етапи в зависимост от политическите сигнали. Маккелър определя това като подход, който третира времето като стратегически ресурс. Така проектът не просто реагира на промените, а използва тяхната инерция. Особено значение има и вътрешната комуникация на политическия риск в рамките на корпоративната структура. Анализът има смисъл само ако достига до етапите на вземане на решение. За тази цел се създават политически риск, дашбордове, визуални панели, които интегрират политически, икономически и социални индикатори в реално време. Те позволяват на мениджмънта да вижда как промяната в един фактор, например обществено недоволство или смяна на правителство, се отразява на финансовите модели и оперативните планове. Интеграцията на анализа има и културен аспект, корпоративното възприятие за риска. Компаниите, които разглеждат политическия риск като заплаха, обикновено действат защитно, оттеглят се или прехвърлят отговорността на застрахователни механизми. Компаниите, които го третират като естествено условие, развиват резилиенс култура, организационна нагласа към постоянна адаптация. Маккелър определя тази култура като възпитание на стратегическа реалност. В крайна сметка, интегрирането на анализа в стратегическото планиране превръща политическия риск в елемент на конкурентното предимство. Компаниите, които умеят да предвиждат и навигират политическата динамика, не само избягват загуби, но и откриват възможности, където други виждат бариери в трансформации на пазари, в промени на регулации, в нови публични приоритети. Именно това е целта на зрелия анализ на политическия риск – да превърне несигурността в пространство за стратегическо действие, а не в граница на инициативата.